още една лодка, Байтлайнер, която му правиха бартер за злотно. Голям кош отзад, дистанционно в лайскай. Дистанционно се побира отзад, даже има още място в задната зипенка. Да се седи мотор. Ето как изглежда. Сега ще я пробваме. Така. Назад. Завиваме. Така. Ще разгледаме от всички страни. Да видим отдолу. Ето как изглежда отдолу. Така. Лодката с подменено дистанционно. Това е старото дистанционно, което е оригинално към нея. Подменено е с дистанционно в Wi-Sky. Пишете налично с вашия телефон, данни или направо се обадете на някои от телефоните в профила или в сайта Яко.bg за бърза поръчка. Лодка Байтлайнер. Ако искате винаги да сте първи с най-новите оферти и вие да имате възможност първи да се обадите да поръчате, трябва да последвате профила ни, така на вас ще се покажат първо всички най-нови видеа и чак тогава на всички останали.